Почваме. Здравейте, господин Конов. Здравейте, господин Калчев. Да зададем няколко въпроса относно турнира, който се провежда в момента в Албена. Първо, думите на по-възрастния. Така, за кой път сте тук на този международен турнир? Вече не си спомням, но може би за 10 или 12 поред. Как оценявате турнира по фестивалната система по отношение на организация? По отношение на организация мисля, че 8 е много добра оценка. Да. Ще се аргументирам защо не е 10. Защото първо има много струпвания в дадени моменти, много хора в залата и свършва въздуха. Независимо, че работи климатите, независимо, че нещата иначе в това отношение са добре подготвени, но струпването на много хора в дадени моменти пречи. Може би трябва в следващите турнири при програмата много по-добре диференцирано по категории да се викат състезателите, за да няма натрупване. Става натрупване и на масите и отстрани там, където са извикани. По отношение на конкуренцията, състезателите? Конкуренцията е на много високо ниво, много радващо е. Има и във всичките категории, особено при малките, много равностойни мачове, и предоставят удоволствие не само с напрежението, но и с доброто майсторство. Според вас, кой ще стане победител тази година на турнирите? При мъжете. Надявам си при мъжете и при жените да бъде благодарен. Да. Име конкретно? Име Теодор Йорданов, най-боже, или Петър Габновски. При жените си Сил. Сибел. Другото някакво препоръки, мнения, вие казахте за организацията, нещо друго. В това отношение, това е единствената ми препоръка. Може би, когато се определят водачите, не само на групи, в предварителните групи, а и вече водачите във втората фаза, във втория цикъл на състезанието, да се търсят възможности да бъдат подредени хора от ранглистата. Има и такива. Говорим за световната ранглиста, европейската ранглиста, особено при малките. Може би с две думи да представите нашия млад участник? Нашия млад участник, това е Кристиян Калчев, роден е в Германия, българско семейство, играе от 2 години и половина, тренира в последната година 5 до 6 пъти седмично, по 2 часа. Играе в клуб, казва се Шампион в Дюсселдорф, играеше до сега. Натрупал е последната година особено много мачове. Първи е в западната част на Германия, район Дюсселдорф и цялата западна част на Германия, първи до 12 години и до 15 години в ранглистата, която се води там много прецизно от германците. Освен това играе и в мъжкия отбор, там е в тъй наречената на окръга лига такава, но най-важното и най-забележителното е, че той през настоящата година, която отмина всъщност, 2011 и 2012, той е натрупал 164 мача официални със съдия, с официални мачове във всичките тези категории, което е невероятен потенциал, опит и това му дава възможност в сублимните моменти, в напрегнатите моменти да играе спокойно, със самочувствие и да печели точно тези моменти. Как се представя той тук до момента? До момента се представя без да е загубил гейм до тук, играе добре, срещна доста сериозен противник преди малко вече в Лимонскура. Без проблем, без загубен гейм, играе следната, със самочувствие. Вярвам, че ще стане шампион, но все пак това е дейност на вас. Питаме него и за кой път си тук? Аз съм вече за третия път тук. Аз бях миналата година и по-миналата година бях тук. Как ти се струва турнира? Какви са ти впечатленията? Турнира за мен е
национални турнири. Много ми харесва да играем също деца от други отбори. Как, като сравняваш този турнир с турнирите в Германия, нивото какво е тук, какво е там? Ами в Германия има сега в един неинтернационален турнир има по-малко деца, където играят. Ама как се нарича? Играчите в Германия са също много добре и също много ми е трудно. Няколко са много, още по-добре от това. Аз не знам, ти можеш също по-добре от това. Според тебе кой ще стане първи на Open турнира? При мъжете, при жените, така, не знам. Имаш някакво... Пристрастие имаш ли някакво? Ами, не знам, мисля, че също като него да става той да тренира много, но също има той един от Румъния, където много добре може да играе. И при жените там искам също да видя една българка. Чудесно. Някакви препоръки към турнира? И двамата може нещо да кажете, някакви... Нещо да препоръчате, съвет или нещо, което... Ами, тук за мен малко е тясно, защото всеки път ви стартирате с 6 класи в едно и същото време. Затова няма много маси да се разиграе. Тогава всеки път... За загряв. Да, повече маси за да, загряв. и 6 момчета играят на една маса. И това е много тясно. Може всеки да се разиграе. Ама... Тоест, имам предвид да има и тренировъчна зала, където спокойно да могат да занимават състезатели. Това е предвид, Кристина. Ами благодаря ви. Благодаря. Мерси много.